Ако джаджите ви изглеждат вълшебни, благодарете на Никола Тесла. Той накара електричеството да танцува. Тесловата бобина, изобретена от гениалния Никола Тесла през 1891 година, е електрическа резонансна верига. Звучи сложно? На практика тя създава високо напрежение и искри, които могат да осветят цяла стая. Защо Тесла я е изобретил? Искал е да предава електричество безжично. Представете си да зареждате телефона си без да го включвате. Мечтата на Тесла е била да захранва градове без кабели. Впечатляващото светлинно шоу на бобината не е просто за забавление. Това е поглед към бъдещето на безжичните технологии. Все още използваме нейния потенциал в радиоапарати, телевизори и дори медицински устройства. Така че следващия път, когато видите тези ослепителни искри, помнете, това не е магия. Това е гениална соса на Тесла в действие.